Здравейте, сега ще направим хака на една игра. Сега ще играем на едно трудно място и това ще е лошо, но да продължаваме. Да видим. Колата ще се преобърне. Аз. Ей, тук за параклип. И също колата ми е на макс. И малко ще е трудно, защото тук има доста неща. И ще мога да се преобърна. Едно лесно. И прескачаме неща. И всъщност в другия клип ще има и хак на Clash Royale. Мамо, не ме гледай. Че ме смех в тебе. Да, срам от тебе. Да. На Clash Royale има доста много неща, но сега трябва да изтегля аптейта и ще го изпратя на Вената.